Здравейте ви, YouTube. Сега ще ви покажа моята джунгла. Ето я моята джунгла. Ето ги къщичките, които си ги направих на дърво. Тук имам портали, снежни човеци. Да. Какво бе? Много лесно. А сега ще си направя, например, една пещера. Скрита. Ето тези кристали. Аз ги правя. Правите така. И ще ви трябват от ето тези табели. После и картина. Слагате тук една, ето тук една. И слагате снимката. Картината? Да. Хайде. Малки са. Пак. Аре, няма ли по дължина? Ето. И така. Слагате ето тук отгоре. Сняг. Ето вие тайната барова. Влизате. И ето. Тинг. И това е. Ей, тук ще направите нещо като за животни, може. Ти сега какво правиш, Викторе? Так му ще правя всякъде. Браво. Йо, V-Box! Как е? V-Box! Ама ти пусна ли? Не съм още. Йо, YouTube! Как е карате? Аре първи. Стига, мангалче. Аз не съм го пуснал, бе. Добре. Ти... Снежния ми човек къде влезна? Ах, малка година. Престани да... Добре, ето го звука. Мукни, бе. Добре, бе. И почваме. Много ми е чудно как с моят приятел да играем заедно. Вижте какво си открих аз. Вижте какво си открих аз. Йо, V-Box! Не ще ви покажа как да си направите снежен човек и някои неща. Йо, V-Box! И YouTube! Аз не знам. Не бъркай, виждай. Ето това беше. Аз се опитвам сега. Има един начин, дет се опитваме с слан, ама нещо пак не става. Слана. Не можем да си открием. Да, изпалим терен, добре, готово. Ей, тези, тук аз ги наричам пазачи. Значи, вземате и вземате една смотана глава и ходете паска глава. О, вижте YouTube какво си открих аз, пещера. Тук сигурно е имало зомбита. И ти става снежен. Но човече, и умря, не знам, що винаги така става. Ако си в пустиня, така става. Добре, значи трябва да съм напрегал. Какво друго ще да разказвам? Да, това е вярно. Да бе, вярно. О, да бе, вярно. Да бе, вярно. Хайде ми пробваме всичко.
Ти последно не ми проваляше, бе. Еми, Еми. една запалчица. Една глупотевина. Така. Да, точно. Ето. То път от първия път. Добре, сега, значи, сега, като сега. Тук слагате 1, 2, 3, 4. Тук слагате 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. И от тук 1, 2, 3, 4. Малко гъще. 1, 2. И готово. И умря. Палите и представям ви Тъпия човек. портала към Амазон. Точно аз ти го показах, така че. Добре, сега. Аз съм го виждал, ама не знаех как се прави. Той е толкова лесен, бе. Как да знае? Как не знаеш как се прави? И сега няма да влизам вътре, защото после трябва да си откривам на ново. Селото при вас може и да не е така, при един приятел не стане така. Може той да ви каже, кажи го. Да. Еми, то при мен влизам си в ада, излизам си, нищо не ми става. Да, пък аз се загубвам при старата ми къща, обаче понеже ми е наблизо и после се откривам като леснотика. На него пък още по-близо. Защото аз точно при нея се отивам, бе. Да, добре. И... Дай сега да видим докъде съм. Аре, чао. Направих и... О, ми. Аз я и показах едни пищери. Гледайте, ако това ви харесва, кажете, че Че я. да. Според мен това много ми харесва. Ето. Тук май в VBOX този клип го правих. В VBOX ме намерете, казвам се Мектавиас. Ето. Една баня пускате. Водата и готово. Тук е кенефа. И тук. Това е нищо просто. Заря. Тук заря в един епизод в VBOX направих. И пак в VBOX. Ето това уроди. И отново в VBOX. Ето тази градинка. Ето вижте, много хубава стана. Перфектна. Според мен. На мен ми харесва. И тук ставаше една адски яка битка. Три от тези, които аз ги наричам пазача, срещу 50 зомбита и те победиха. Не победиха зомбитата, а тези, които аз ги наричам пазачи. Наистина ли? Да. С Валдъра убиват зомбита. А отвънка колко има, леле. Защото аз в едни клипове показвах как се правят. Мога и така. Това беше от мен. Довиждане, YouTube.